Стихотворението "Намери земя, която да ме приюти" е написано през 2006 година и за пръв път е публикувано на 25 март 2017 година, събота. Второто подзаглавие е "До Бог", защото това е една молитва до Бог. Намери родина, която да обичам. Намери земя, която да ме приюти. Намери ми дом, където ще ме обичат, ще ценят таланта и способностите ми. Намери място, откъдето няма да ме пъдят велики патриоти и големи българки, където няма простолюдието да ме съди, да ме обижда и да стъпква мечтите ми. Забрави стиховете ми за национални герои, за велики царе, за славни битки. Забрави всеки ред, в който съм писала, плакала и се молила за България. Дай ми сила да забравя тази родина, която ме отрича и принуждава да замина, да търся подсон в чужда земя, да се привържа към чужда култура. Дай ми сила да забравя този народ, който Левски проклинаше пред бесилото, който Славейков нарече мърша, а не народ. И глупци неразбрани го нарече Ботев от чужбина. Помогни ми да намеря парче земя, където глупаците няма да ме достигат, да се опитват всичко ценно в мен да разрушат, да ми налагат чужда воля и да ме проклинат. Не за първи път ще бъдат окървавени нозете ни, защото дълъг път ни чака с Тебе, Господи. Денем ще вървя до Теб, нощем ще спя в ръцете Ти, но ще намеря дом, който да приюти и двама ни. Нищо не искам да взема от тук, нито камък, нито шепа пръст. Искам да залича този спомен в сърцето си. Как са ме унижавали, как са ме грабили, как са ме обиждали и безродница наричали, как младостта и живота ми отнеха. Не им стигна това и ненаситни останаха. Където и да ида, пак ще се въздигна, пак ще живея и пак ще обичам, ще плача от радост и пак ще се усмихвам, защото имам Твоята обич и сила.